Ето как изглеждам след второто си дете. Ще изхвърля цялото си старо бельо и ще си купя 6 нови. Ако и ти си така, просто спри да носиш бельо напълно и носи това оформящо бельо 3 в 1. Или, вместо да се нападате, просто спри да носиш бельо напълно. Кой не носи бельо? Виж какво носиш. Какво имаш в корема си? Тази тясна пола те притиска на две. Толкова е неудобно. Да, иска ми се да знаех за това оформящо бельо. Родих бебе от 4 кг и сега коремът ми вече не е изпъкнал. Носете го и ще видите огромна разлика. Или не сте забелязали? Защо си толкова несигурно относно себе си? Един чифт оформящо бельо е достатъчен, но аз трябва да нося няколко слоя, така че оставя много следи. И винаги си толкова недружелюбна към мен, когато има разпродажби. Дори купих вашите продукти. Да, Турстейн, наистина не разбирам, тези оформящи бельо са толкова удобни. Защо толкова много хора не знаят за тях? Обичам да нося тези бикини. Събират се като скелитки чесън, забити в задника ми и толкова нехигиенични, точно като обикновено бельо. Изхвърляте ги. Ако се изцапат заедно с останалото бельо, може дори да ги сложа в устата си. Ако се изцапат, просто ги изхвърляте. Днес ще ви покажа, че оформящото бельо може да оформи тялото ви. Защо да носите тежко, задушно оформящо бельо, ако още не сте го пробвали? Опитайте. Ще се почувствате сякаш не носите нищо, ще спестите пари от оформящо бельо и дори ще направите дрехите си да изглеждат по-добре. Жена с тегло около 45 кг коремът изглежда огромен. Това са моите бикини.